Така, нека само да кажа на вашата телевизия, която е платена и вместо да снимате сватби, елате да снимате моето изявление. Аз съм Доволен Лидеров, това е моят приятел Мишо Комара, който ще ви сбъдне кошмара, който е истински кошмар за управляващите, именно за това сме заедно. Така ли ви? Аре, чукни, брато! Искам да кажа на вашата телевизия, че знам кой ви плаща и знам, че по случайно сте тук и знам, че той няма да го излъчите, но аз въпреки всичко ще си кажа всичко. Кажи ми ти, брато. Аз ще ви кажа нещо, което е много важно. Кой ви плати на вас от вашата телевизия? Сигурно ние двамата, Бойко и Цветанов. Ма те са направил един човек, те са Бойко Цветанов или Цветан Борисов, това няма значение. Ако си спомням добре, вие ме обвинявахте за моята нетолерантност към етническите групи, към турците, нали така? А кой помогна сега на ДПС? Кой помогна? Аз. Вие ме обвинявахте, че съм неофашист и тем подобни. А кой помогна на социалистите? Аз. Вие ме обвинявате, че съм расист. А кой е българският Нелсън Мандела? Аз. Кой е най-достойният българин? Кой трябва да му се издигне паметник? На мене. Това е моя брат Мишо Комара и ще ги хапе като комар денонощно и лете и зиме. Ще ги въртиме на скречове, ще ги въртим като диджей на плоча. Комара сме екип! Снимай, бате, този екип! Кой ще вкара в панделата? На България, Манделата! Патриота е на вид! Да го правят мъченик! С Комара сме екип! Снимай, бате, този екип!